Коледата наближи. Пращо, я се раздвижи. Хайде, сбирай си багажа. Път навън ще ти покажа. Бягай, бягай, братко мили, колкото държат ти сили. И секунда тук не стой, не се прави на герой. В тази кочина е ясно, че за тебе е опасно. Дядо вече ти се кани да те прави на джовани. На пържолки и каймица, ах ти бедната душица. Ала аз не ще те дам, ти приятел си голям. Щом отворя ти вратата, бягай бързо към гората. И отвори му детето, побягна през глава прасето. След малко скри се в гората, тъй за него непозната. Там сега ще му е страшно, той си е прасе домашно. Но с времето ще свикне и гората ще обикне. Щом решил е да живее, там за него по-добре е.